Аз съм единственият от България, който съм любимец на българите и любимец на народа. Защитавам народа, старите хора, сираците. Ще продължавам докато умра да давам кефтета, зато и съм любимец на народа. Лимонадка на бабичките, биричка на старците, топла хляб, кефтета, бира и лимонада. 22 на балотаж, 22 победа балотаж, топла хляб, кефтета, бира и лимонада. Президент от народа, народен президент. Президент от народа, народен президент. Топли питки хляб за бабичките, които са ни майки, бащи и дядовци. Топли питки хляб за бабичките, народен президент. Бира, кефтета, бира, топла хляб и лимонада. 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 В политиката 27 години е кебабчета и полфок.